Здравейте и добре дошли в канала ми. Този месец съм на вълна дрогерийни продукти, затова и днешното видео ще включва такива. Наскоро в едно видео ви обещах да съпоставя палитрата на Urban Decay Naked 3 срещу тази от Essence, защото намерих някои сходни цветове. Така че в днешното видео ще можете да ги видите една срещу друга, както и още други дрогерийни и по-скъпи продукти. Можете ли да познаете, без да преминавате напред в видеото, коя страна е с дрогерийни и коя е с по-скъпи продукти? Ако ви е интересно да разберете коя двете страни е по-скъпата, а коя дрогерийната, продължавайте да гледате. Много искам да поставя една до друга базата от Benefit Professional до тази на Makeup Revolution Ultra Face Base Primer, тъй като като консистенция са доста сходни. На лявата част от лицето нанасям Professional, от дясната страна нанасям Makeup Revolution. Наскоро ми изпратиха този фондотен на Catrice, който е 24 часа Made to Stay Makeup. Би трябвало да издържа 24 часа, при мен не издържа и 6 часа. Стоеше много зле на кожата ми, когато го изпробвах. От първо нанасяне изглежда добре, но когато постои на кожата, след това започва да се отделя от нея и да става на черти. От другата страна, където са по-скъпите продукти, ще нанеса фондотена на Urban Decay All Nighter. Има прекрасно покритие, супер издържлив на кожата, нямам никакви проблеми с него. В миналото такова видео изправих коректора на Maybelline Fit Me срещу този на NARS Radiant Creamy Concealer, защото в интернет навсякъде пишеше, че са много сходни, но аз го намирам много по-сходен до този на Urban Decay, който се казва Naked Skin. Нанасям първо Fit Me от Maybelline. А от другата страна нанасям Urban Decay. Аз лично ги намирам за много сходни като текстура. Този на NARS, който се води сходен до този, има съвсем различна текстура. Той е малко по-сух, докато този е супер хидратиращ и покритието му също е страхотно. Този на NARS също има хубаво покритие, но пак казвам, като текстура и консистенция е съвсем различен. Тъй като нямам никакъв дрогериен продукт за вежди, реших тази част да я пропусна, но за пудра, за прозрачна пудра ще съпоставя тази на Givenchy срещу тази от Крилан, която се казва Dermacolor и като цена е около 20 лева, затова я считам за дрогериен продукт. Започвам с Givenchy. И от другата страна нанасям крила. В едно от предишните видеа ви обещах да съпоставя Naked 3 палитрата срещу тази от Essence Eye & Face. Затова днес кримът ще бъде в такива тонове. Много пролетно, много свежо. Започвам с цвят по целия клепач и нанасям този много приятен розов цвят от палитрата на Essence първо. След това взимам цвета от палитрата на Urban Decay. Този от Essence е малко по-тъмен нюанс на лилавото, но са доста сходни. За външната част на сгъвката използвам кафявото и съвсем леко го преливам към вътрешната част на окото. Взимам и от кафявото на Urban Decay. За долния клепач също ще използвам кафявото. И предполагам се да сещате, че за хайлайт за вътрешния ъгъл на окото и под веждата ще използвам светлия цвят. Ето вече можете да се уверите, че цветовете са супер сходни, почти идентични и дори аз не мога така като гледам в огледалото, не виждам разлика в двете палитри. Едната от двете спирали, които реших да се поставя, е тази на Essence Volume Stylist. 18 часа се предполага, че трябва да издържи на миглите. А другата е Bad Girl от Benefit. Много харесвам спиралите на Benefit, но да видим коя от двете всъщност е по-добра. Започвам с Essence и Volume Stylist. Тази спирала изобщо не е по мой вкус. Много е суха и общо взето все едно не нанасям нищо на миглите си. Трябва да се постараеш доста, за да се получи нещо с нея. Много странно, защото е чисто нова, а сякаш е използвана вече и е празна. За страната с по-скъпите продукти ще използвам Benefit Bad Girl. Често казвам, мога да кажа абсолютно същото и за тази спирала. Не знам на какво се дължи, но е много суха. Все едно не нанасям нищо.
Може би ако четката й беше силиконова, щеше да бъде по-добра, но за съжаление тя не е. Наложи ми се доста да се постарая с двете спирали, все пак успях да постигна някакъв резултат, но ми се искаше да може да се случи малко по-бързо и без толкова много труд. Наистина нямам какъв друг бронзър да използвам за Drugerian, освен този на Kiko, който закупих за 5 евро, което ще рече 10 лева. И от сега си знам, че този на Kiko ми е по-любим, отколкото Betty Luminizer. Но все пак, нека ги видим един до друг на кожата. Започвам с Kiko. А от другата страна нанасям Betty. Честно казано, всъщност май не виждам много голяма разлика. Мислех, че този на Betty има повече блясък, но сега като гледам... май са доста сходни и добре съм преценила, че си приличат. Ружа, който искам да използвам, е този отново от същата палитра на Essence. Много приятен цвят, супер сладък и нямам търпение да го видите. А другата страна ще нанеса този от Hourglass Ambient Lighting Blush. Той по същия начин има много приятен розов цвят и съвсем лек блясък. Само че давам малко повече цвят, доколкото виждам, отколкото този от Essence. Не знам колко струва тази палитра на Essence, но определено бих вложила парите си в нея, защото и ружа е много хубав, и сенките са много хубави. Сега ще видите, че и хайлайтера всъщност се показва на кожата, вижда се, не е като останалите Drugerian хайлайтери. Сега ще нанеса първо него. Тази палитра е страхотно попадение. Не знам дали можете да видите. Какво друго да го сравня, освен с Champagne Pop от палитрата на Jaclyn Hill и Becca. Взимам Champagne Pop. Разбира се, тук няма как Champagne Pop да не спечели. На мен лично ми е фаворит сред хайлайтерите. Но пък този на Essence смятам, че изобщо не се дава, особено при огромната разлика в цените им. Тези са по-пигментирани и са хубави за вечерно излизане, но за през деня тази палитра е страхотна. Аз трябва да си призная, че нямам толкова сходни червила. Преробих навсякъде, но нямам два сходни цвята. Единият от които да е на Drugerian червило, другият да е на по-скъпо. Затова ще сравня това от Maybelline, което е в номер 250 Mystic Mauve. С това от Urban Decay, което е в цвят Liar. Започвам с Maybelline. Това червило е малко по-розово. Сега да видим как ще изглежда това от Urban Decay. Определено като цвят е различно, но пък като усет, като усещане на устните, все едно имам едно червило, един вид червило, а не са две. По същия начин се усещат и двете. Супер приятни, супер комфортни на устните. Единствената разлика е в цвета, но тези на Urban Decay, както и тези на Maybelline, предлагат много варианти на цветовете, така че предполагам, че има някакви сходни цветове. Съжалявам, че не успях да ви покажа два цвята, които да бъдат напълно идентични. Предполагам, че има такива, но наистина като усещане на устните няма никаква разлика. Това е общо взето. Аз лично смятам двете страни за супер идентични. Не виждам почти никаква разлика, дори и в фондютена. Но знам, че след няколко часа този от Catrice няма да изглежда толкова добре, колкото този от Urban Decay. За съжаление, другият фондютен от Catrice, HD фондютена, който е с дозаторчето, е железен, много хубав фондютен. С този фондютен мисля, че не са успели да оцелят толкова добре формулата. Супер изумена съм и за палитрите от Essence и от Urban Decay, защото кримът на очите ми в момента, когато гледам на огледало и не виждам никаква разлика в цветовете. Не знам за вас, не знам как се вижда на камерата, но съм изумена. Също така много добре се представиха бронзъра, ружа, хайлайтера, червилата и двете са страхотни и са ми страхотни фаворити. За известно време бях луднала по течните матови червила. Все още ги харесвам, но в момента не знам дали е заради пролетта, но предпочитам такъв тип червила, които са много комфортни, много меки, хидратиращи на устните. Много съм доволна от това как се получи грима. Напишете долу в коментарите, коя от двете страни ви харесва повече, дали виждате някаква разлика. И също така, ако имате някакво мнение за някой от продуктите,
продуктите, които използват. Надявам се, че видеото ви е било полезно и ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! Аз Ambient Lighting Brush. А от другата страна ще нанеса този от Hourglass Ambient Lighting Blush. Ambient Lighting Blush. Mm-hmm.